Няма страшно. От вчера България е в извънредно положение заради коронавируса. Призовават се работодателите да предоставят възможност на служителите си да работят дистанционно. Иве! Дайте това! Съжалявам. В момента ви показваме шивашкия цех, откъдето е тръгнала заразата. Така нареченият пациент 0 е една от работничките в цеха Ива Донева. Това е пълен абсурд. Не от мен. Колко болни работнички имате до сега? Ако знаете нещо, сега е момента да го кажете. Тези тежки времена хора като господин Манчини ни дават надежда, че заедно можем да се справим с ужаса. Само защото е купил целия град, си мисли, че може да прави каквото си иска. Трябва да се запази достойнството на тази жена. Не бях сама, всички го правеха. Тук не може, айде, махай се. Следвай, махай се, Видя ли докъде ни докара с твоите глупости? Пали целия град. Майка ти не е виновна. И тя е жертва като всички останали. Бутул такъв, спри! Кога гледаш, бе? Тук винаги е виновен този, дет не може да се защити. Господин Манчини, а знаете ли, че този скандал стигна и до Брюксел? Не съм се блъскал цял живот да допусна някой от вас да ме прецака. И онова, което ни говориха за комунизма едно време, се оказа пълна лъжа. Но онова, което ни говориха за капитализма, си излезе истина.